Здравейте, аз съм Елида Димитрова от адвокатска кантора Осборнс и днес ще се опитам да отговоря на някои от по-често задаваните въпроси, които имаме тук в кантората, свързани с искове за обезщетение. Първи много важен аспект, който хората, обмислящи завеждането на подобен иск, трябва да имат предвид, са болничните, които получават от работодателя си. Всеки, който обмисля завеждането на иск за обезщетение, трябва да бъде наясно, че факта, че получава болничен от работодателя си по времето, когато не ходи на работа в резултат от претърпяна злополука, не го лишава от възможността за завеждането на иск за обезщетение. Искът за обезщетение се основава на физическото нараняване, получено по време на инцидента, и не е свързан с това дали пострадалото лице получава или съответно не получава болничен от работодателя си. Друг много важен аспект, който трябва да бъде взет под внимание, това са рехабилитационните нужди на пострадалото лице. Всеки пострадал при инцидент трябва да се замисли какви са неговите рехабилитационни нужди, които ще подпомогнат бързото му възстановяване. Адекватни рехабилитационни нужди могат да бъдат задоволени, когато получат съответно подходящия съвет от адвокати, специализиращи в тази област, които да им дадат най-подходящия съвет. Такива сме ние. Така че, ако обмислите завеждането на иска за обезщетение и имате подобни или друг вид въпроси, моля, свържете се с нас, за да обсъдим вашите въпроси и да ви посъветваме в пълна конфиденциалност за възможностите за завеждане на иск за обезщетение в подобни ситуации.